красиво. Това е третата нова година, която празнува. Може да му засили. Буксува ли той, Куста? Не. Виж ако можеш. Не ли да запали? Не. Малко газ. Той запали, пали газ. Е по-силно да го задърпаш назад. Малко по-бързо хубаво ръпиш. Ами не виждам пътя назад, как е? Ще направим един гледа, нищо само назад е гледа. Е, откъде? Как да гледам? Ако можеш да мине отпред тогава. Да, аз това си мисля. Павка! Павка, ела отпред! Отпред да миниш. Отпред ще моля мини просто. Да. Павец се отпъча. Бягайте отпъча. Да бе. Дръпи се. Давай. По-бързо го са. По-бързо. Газ! Давай, по-бързо. Давай. Айде, весела нова година! Айде, живи и здрави! Спукания водопровод. Къде е? Ето го. Че как се подкрива толкова бързо? О, края ще бъде вода да вземе. Кързи. А, то от шмата може да се налей като се лъжи. За какво се лъжи? На една кълка. На хеновска кълка. Шофера, който издърпа Range Rover-а. Героя на деня. Хайде, здрави. И Матей, който стоически седи на една кълка, пи вино. Ханъм кълка ли беше? Ханъмска кълка. Ханъмска кълка. Вино с билка, ханъмска кълка. Така. Така са го възпитали в военното училище в град Велико Търново. В своя житейски офицерски опит той винаги е пил от този еликсир. Павката е тренирал пък в Финландия и Норвегия. Снегово. Зимно, снегово карани, но най-мое добре е с вседорожник. Тук ще мине ли аудито?
съмнявам. И така отново... Ние сме най-могъщи така, бе. Отново настигаме групата. С нашите крачещи приятели. Кинкашчо. Кошто зарязаха колата горе. Да, Иван... Иван Штангиста заряза колата. А Гинчето като една заклета туристка се придвижва навсякъде с японско чадърче. С японското чадърче напред по гората. Интересно. Робъра не го вижда. Интересно тази вечер да ни се окаже гейшата на нашето тържество. Ето е групата. Групата е снимана. Ха-ха, голямо! Пъмка, после ще имаш много материал за монтаж. Честита нова година! Айде на здраве, на здраве! Айде на здраве!